И сега част 2, какво правим, като сме се прецакали. И сме вече в състояние, което знаем, че не е високовибрационно. Веднага се посещаме, улавяме се и казваме, окей, забравяме приказките, разказите на ума, как може тя така, доктори тук, системата, колко ужасна и аз, как се прецаках и развалих си сутринта и деня, тези неща ми минаха всичките през главата, за части от секундата. Наблюдателят в мен, който съм му тренирала, ги забеляза, каза, не благодаря, това няма да ми свърши работа за моя ден. Определено признавам, чувствах се супер гадно, защото сутрините, както казвам, аз имам съвсем други навици. И веднага казах, окей, new segment. Това е много важен инструмент. Веднага започвате от начало. Тук, сега, в този момент, явно Вселената искала да ми покаже нещо и да ми даде възможност да се тренирам. Сменям си вибрацията. Как? Спирам тази.